guess I never liked seeing girls get hit. But from that moment, I was dead in that town. Здравейте, вие сте с Позявка. Аз съм Рос и ще ви представя в следващите минути играта Max Payne 3, едно от най-актуалните заглавия през последните седмици. Играта е заявена от Bobby Doll на ZG, Sex Mania от CCP, от Miss Awesome и от... Дениз. Геймплеят достига до вас благодарение на Fatality, като от SK Quantivi му благодарим отново за съдействието и за добрият геймплей, който ни предоставя да покажем на вас зрителите. Ще започна само накратко. Играта е създадена от Rockstar Studios и е публикувана от Rockstar Games, като много добре може да го знаете от GTA 4. Абсолютно същите създатели и излиза на 1 юни в Европа, а относно PlayStation 3 и Xbox 360 тази игра излиза още на 18 май през тази година. Must have forgotten about those. Играта е изпълнена с много такива кът сцени, които са в типичен стил на Max Payne, но ако се сещате в първата и втората част, там бяха направени под формата на комикс. Сега, относно Max. Max Payne 3 е едно много дългоочаквано заглавие. И сега отново тук ще ви оставя, за да видите поредната кът сцена. И ще продължим с историята на Макс, какво става с него след първите две части. Е нашият любим Макс след запушните събития в Нью-Йорк. От първата и втората част вече не е Ченге, вече е един бивш полицай, който вече дори е алкохолик и е много пристрастен към тези глупоспокояващите лекарства, обезболяващите, които са известни сред гейминга като painkillers. И виждате отново много такива сцени. След тази сцена ще ви разясня относно това какво прави и къде се намира нашият любим герой Макс. It's a nice place you got here, homie. Thanks for noticing. Why are you living like this? Like what? You know, scratching around? Sitting in bars all day? Maybe I just haven't found the right guy to put a bullet through my head yet. I just don't know. I can get you work, Max. Work that only a guy like you can do. Can you give me work sitting in a bar feeling sorry for myself? Vamos, man, let's go! Droga! Така, след като Макс напуска Ню Йорк, той се запътва към Сао Пауло, където вече работи като частна охрана, тъй като до момента той няма работа, той е безработен и неговото последно назначаване е за да опази семейството на
богатият търговец на имоти Родриго Бранко и неговите двама братя, те са с имената Виктор и Марсело, както и неговата съпруга Фабиана и сестра и Джована. Както казах малко по-напред, запазено е стилът на изображението на кръвта на Макс, както и на неговите патрони. Изобщо атмосферата в играта е досущата като първите две части. Но вече дали тази игра се счита за провал след тези наистина две култови части или пък едно много добро продължение, всеки един по-отделно може да си отговори на този въпрос. But it'll make you clean in the long run. The joys of hygiene. Come to me, you sinners, you evil men. You were born in filth and squalor, but today you will be cleansed. Cleansed in fire. No, no! It was hard seeing Brewer go out like that. But I got to thinking, it was what he was waiting for. A chance to make a difference. At least that's what helps me sleep at night. Така, отново също е и любимият ни bullet time, т.е. забавното време, където, когато скача Макс, всичко става доста по-лесно. Но лично според мен, това беше едно от сегоята, които може би трябваше да остане в историята, защото в крайна сметка, всеки знае, че новите заглавия не са, кой знае колко добри. И общо взето, когато на едно място имате да убиете, например, около 10 противника, когато убиете последният, играта ви възнаграждава с едно ново ефектно убийство. На последният обаче. Нещо интересно към играта, това, че тя става и за мултиплеер, така че отново с приятели може да си играете един срещу друг. И нещото, което направи най-лошо впечатление за тази игра е наистина високите системни изисквания, които са нужни за да я подкарате. Като сега ще ви кажа минималните, може да си представите за какво си говорим. Windows 7 Vista или XP на 32 или 64 бита. Двоядрен процесор на 3 GHz Intel или пък AMD. 3 GB RAM. И видеокарта най-малко NVIDIA GeForce 450 на 512 MB RAM или пък на AMD Radeon HD 4870 на 512 RAM. Това са минималните изисквания вече, за да я подкарате без никакъв проблем, без да има някакво сечение. Ще ви трябва наистина една доста по-сериозна машина. I'm gonna get this prick. Come on, I wanna hear some motivation. Let's go. Hey, what was that? What was what? I heard something. Kind of up there! Up where? Up there! What you bitching? Oh, no, there he is! Shoot him! God damn it! Some help there, brother? I needed help 5 minutes ago. You look like you were doing fine. Yeah, well, it doesn't feel that way. Well, you ain't. Една радостна новина за феновете на Макс Пейн е, че неговият оригинален глас се завръща от Джеймс Макафрей. И още взето движенията, които са правени, всъщност те са копирани от движенията на Джеймс. Друго нещо интересно е, че по време на битката се появява и под плачелото на Макс Пейн, нещо не са много интересно. Куршумите разрушават почти всичко в околната среда,
като тук наистина е доста наблегнато на тези малки моменти в играта, което е приятно, едно незабравимо преживяване. Също така, както вече сте свикнали в новите игри, да има и тази система за прикритие, която дава възможност за една по-добра стратегия в една битка. И отново ето тук, така нареченият Kill Cam на последният противник на арената. Също така в играта, както вече може би забелязахте, ще имате и свои приятели, ще имате свои партньори, като те не са занемарени, както в повечето игри, просто да запълват мястото и тук там е да ви помагат. Тук наистина е работено много по тях, за да могат Rockstar Studios да предоставят един наистина уникални герои, уникални персонажи, които ще ви вкарат в атмосферата на играта, които ще ви бъдат от една наистина изключителна полза. These chumps have been chopping up cars around the corner from my apartment for the last year. The ex-cop and me clocked it months ago, but the deadbeat and me didn't give a shit. What the fuck? Oh, shit. Така, оставам ви с последните моменти от този клип. Искам да благодаря отново на Fatality за направеният геймплей и надявам се този клип да е харесал на нашите зрители. До следващия път и не забравяйте да пишете своите заявки в групата ни в VBOX в съответната тема по заявка. Довиждане! Fine with the leather. Bloody here, going begging. This don't show the blood so much. How's this look? Around these parts. Let's just get over there. Yeah. Think you need a hand? No, do you? Let's go, Vigo. You like that?